контекста на усложнената среда на преден план излезе необходимостта от сформиране и водене на съвместна подготовка на многонационални формирования за поддържане на способности и гарантиране на суверенитета и териториалната цялост на страната, в което сухопътни войски имат основен принос. Макар и в условията на висок некомплект, устаряла амортизирана учебно-материална база и бойна техника, несъответстваща на съвременните условия за обучение, подготовката се провеждаше за поддържане на съществуващи отбранителни способности, необходими за изпълнение на задачите по трите мисии на въоръжените сили, като основните усилия бяха насочени по мисия отбрана. Началникът на отбраната, адмирал Емил Евтимов, оцени високо подготовката на сухопътни войски, но обърна внимание и на проблемите, чакащи решение от много години. Наистина съм изпълнен с увереност. Това, което чух, много обективен анализ. Отчиташ основните направления за работа, основната проблематиката на сухопътни войски. Не разглеждам като проблематика на сухопътни войски по отношение на личен състав, по отношение на модернизационни проекти. Това е проблематика на цялата система за отбрана на армията. И трябва да се обърне адекватно внимание, подобаващо внимание. Много работа се върши в Министерство на отбраната, в Щаба на отбраната, в сухопътни войски, за да се случват модернизационните проекти. Крайно време е да има ясен политически ангажимент от държавата по отношение на развитието на способности, както на сухопътни войски, така и на цялата българска армия, каза в заключение адмирал Евтимов.